Здравейте, YouTube, аз съм Пипо и днеска ще имаме да караме мод с PSG. И дори тук съм сложил резервата, защото Антуан Гризман са контузен. И доста гадно. И сега дълго време сигурно ще отсъства. И добре, ще играем срещу Монако, имаме доста отмъщаваме от миналия път. Да започваме. Ще се върнем, когато почнем мача. Почнах мача. Монако са доста добри. Пуска Кавани към Златен Ибрахимович. И стадиона им е доста хубав. Опа, тук пас към Герман, тук Диар. Добра поява на Погба. Ловец. Иди там, Погба беше на ти, бе. Но крайна сметка изчисти топката по Погба. Златен Ибрахимович. Тук Тиаго Силва. Добре изчисти Тиаго Силва. Ловец е. И какъв то спас. Браво. Тиаго Силва. Браво на Тиаго Силва. Ибрахимович. Матуиди. Центриране. И за малко да бъде гол от Ловеци. Топката излезе от Монако. Да, така е, кралото ни доста бързо. О, за малко Ловец да отбележи. Матуиди, Едисан Кавани. О, за малко да бъде гол от Тиаго Силва. Това Ловец. И Ловец се отбелязва за 1-0. Или 0-1 си едно. Май ще се отмъстим на Монако за загубата. Тук е центриране към крилото ни. Но той не можа да вземе топката. Сега тук Диар. Добре. Погба се справя доста добре. Подават към Ловеци. Ловеци подава Кавани.
Дали ще центра. И Кавани отбелязва за 0-2. Какъв прекрасен гол на Едисон Кавани. 44-та минута. ПСЖ Монако 0-2. Златин Ибрахимович. И 0-3. Тук вече мача свърши. Сега тук дали ще... Да видим дали ще завършим някоя смяна. Ми сигурно не. Дори... Гла. Виждате младия талант. И Погба. Не. За малко. И къде фърляш по дяволите? Корнер за Монако. Сигурно нищо няма правят. Опа. Не. Опа. Атака за Монако. Към Кавани. Кавани към Верати. Марко Верати. И тук вратаря на... О! Златин Ибрахимович. Тук вратаря на ПСЖ. Не на ПСЖ, на Монако доста дори се справи. Къде са уташ ловеци там? Без това бяхме в засада. Кавани. Ловец. Добре. Сега тук Жоао Матиньо, Родригес, Хамес Родригес, Диар и как? Братска Антонио Лопес. Тук ловец към Кавани. Опа. Тук Жоао Матиньо.
Оф. Тук става много напрегнато Монако. Нямате ли иначе шанс да не изравнат? Опа. И това за... Виж каква града. Тон. За... Не дяр. Длаймая вкара Тон. Ловец си. Погба. И тук трябваше да стреляме. И следователно матча свърши 0-3 за нас. Голите Ибрахимович, Кавани, не, Ловец, Кавани и Ибрахимович. Тя сигурно се справя наистина много добре тая игра. Имаме матч с Гингам. Да, видим календара. Следващия матч след Гингам е срещу Тауза. А пък другия месец имаме горе-долу някакви тежки матчове. Само Олимпик Марсилия, дете играем за 15 пункта. И ето тук ни чака тежък матч. Доста тежки матчове. И бъра. И това ние сме на първа позиция, мисля, че. И дори това ще от днешния епизод. Надявам се харесало и чао!